Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, играме онлайн Soccer Manager. Това е една футболна игра, по-скоро не точно с футбол, а по-скоро да бъдете менеджер. Играта яка, сега ще ви покажа и ще ви разкажа за нея. Освен това може да се свалите и за Android и за iPhone, така че да започваме. Якото е, че в началото може да изберете държава, която си поискате от целия свят и може да изберете, ако искате, и вашата държава. Както виждате, ето я България, така че аз избирам България. Smart move, check out, така. Ето ги и отборите. Естествено, аз избирам моето отборче, ЦСКА София. Моля ви се, без хейт, без никакви глупости, това е просто отбор, няма нужда да си убиваме заради един отбор. Така, excellent choice, there's one thing on the left, And the deal. Окей, manager, name. Да напишем името си. Ето го. Нека бъде с главно ес обаче. Така, опа, аре бе. Оп, готово. Някой вече го е взел. Сериозно? Така става ли? Я да видим. Дали ще ме пусне? Опа, готови сме. Така, hey buddy, I'm Alfred, your assistant, I've got you through this. Let's take a look of... Така. Значи... Якото е, че мога да си избираме различни формации, като ще започнем с 4-4-2 атакуващ формат. Така. Да. Съгласен съм с теб, бро. Имаме 3,5 милиона, а тук играч ни липсва, я да цъкнем. Така, добре. Слагаме играч. Good work. Няма кой да го чете. Така. Да започваме. Сега тук. Тактика, да изберем. Да, мога да изберете дали да играете на контратака, дали вие да атакувате повече и такива неща. Swipe to passing game. Добре. Контратак. Wing play. Passing game. Ето я. С тази тактика ще играем ние. Освен това, може да играем и дейли матчове, може да играем и срещу приятели, така че ще бъде според мен много яко, ако може да играя с вас. Това мога да го правя дори на стримове, така че всеки, който иска, може да се свали играта, аз ще я играя. Така че, как да се клиент на бонуса, бе? Откъде? Бонус, това нещо не... добре, взех го някакво. Цъкнах просто на топката. Дунав Русе, добре, нека започваме с Дунав Русе, ето го него. Започваме. Матч с Дунав Русе. This player has stood out and progressed during the friendly. Claim the progression to continue. Окей, ще ги клеймнем. Оп. Добре. Той сме. Били сме 5 на 0. Вау. Това е яко. Това е първата ми победа. Continue. Don't get there with just playing friendlies. Let's go. Добре. Може да тренираме. Вау, това е яко. Понеже в някои игри не дава да се тренира, само матчове и така само си даваш естествено повече ниво на играча. Якото е, че тук може да се тренират. Така, ето. Тренираме. Крейт. Тук да вземе бонусче. Опа. Инстант. Дуф. Тофе. Найс върк. Да. Let's go. Така, сега какво трябва да направим? Go home. Ето тук имате invite friends и освен това получавате някакви точки. Вие ме инвайтвайте. Видяхте как се пиша. Game delayed. Така, тук имаме някакво... Пъта, я. Остана са. Готово. Супер. Получихме 50 такива бонус. Next game срещу Левски София. Тук имаме някакво такова борт. Satisfied. Transfer list, friend list, test your players, fixtures. Накрая, добре. Тук имам двама човека. Така, тук какво имаме? Нека спомням седи кога си.
Така. Срещу Левски. Добре. Я да видим. Може ли да започнем? О! Имаме някаква статистика. Опа, какво цъкнах? А, може да си купя играча. О, тук може да го купя. Добре. Значи... А, така, да видим сега. Не тактиката. Scout, Friendlies... Как мога да си видя отбора, бе? Искам да си видя отбора. Нещо изгубих представа. Може би на Tactics беше, или пък той имаше още нагоре. А, ето го бе, лайнъп, ето го. Добре. Това са ни резервите, тук мога да сменяме това. Мога да гледам различните оверали на играчите, значи... Нападателите са ми с 70 атака и 60 съответно, 60. Добре, халфовата линия нещо не ме кефи. Така, да видим. Откъде може да се закупи играч? Да цъкнах преди, бе. Добре. А, трансфер листа. Така... Вау, от слон си 8 милиона. А, аз нямам толкова с пари, бе. Защо си толкова скъпи, бе, пичове? 14 милиона за Ернанес. Лелей. А, так, а, това е добре. Той е защитник. Добре, добре. Не си заслужава. Добре. Имаме и спонсори. Two спонсор. Естествено, че тебе ще изберем. А чакайте, бе. Те на мене ще ми дават или аз трябва да им давам на тях? Предполагам, те на мен трябва да дават. Нека ги надумкам. Така, бизнес клуб, ядиме тук какво имаме. А, тука да си купувам точки, охо, забравете. Secret Training Stadium. Име стадиона. Home Advantage. Тренинг. По-добре това. No thanks. Така, само че няма да го даваме инстант. А сега... Да отидем и да подсъкаме малко мачове. Чакайте, не. Френдите, не искам. Искам да играя срещу Левски. Само че, кога? А това тук са били преди играчите на Левски. Добре. Мога да ги купувам, защо? Мога да ги купувам, като това са техни играчи. Странна работа. Добре, кога обаче мога да играя с тях? Така да видим. Бизнес клуб, тренинг кемп. Friendly lineup, добре, я да видим на това, ако цъкнем. Още се обучавам в играта Freaky Corners, добре, капитанче. Кой да направя капитан? Ще бъде капитан. Така, о, чакайте, можеш да си нагласа още няколко човека. Нека пробваме срещу Лудогорец. Сега това какво е? Искам да видя. И те се купуват добре. Значи мога да играя срещу тези, предполагам. Не сме играли до сега. Само че не можем да пуснем. Добре. Дайте да направим една среща срещу някои от тези. Или един Monstrous Business Club Trading, Friends, Tactics, Rooster. Добре. Така започвам просто едно Friendly. Така. Срещу Лудогорец. Почваме. Да видим как ще се справим срещу Лудогорец. Клемаме. Да видим сега какво е станало. Какво ли е станало? Дуф! Били сме 2 на 1. Прекрасно. 0 картона за нас, 0 за тях. Държали сме повече топката. 6 фала сме извършили. 5 корнера на 4. Акурасито 20 на 14. Леле мале. 10 удара, 2 гола за нас. Еми, мисля, че сме се справили. Прекрасно. Браво.
Така, дайте да направим сега още една среща срещу... Абе, леските, защо е затворено? Добре. Да направим още едно френдли. Само че... Ставим някой. Така, опонент Потър Пловдив. Добре. Играем срещу тях. Да видим как ще се справим. Ще има ли успех? Клеймваме. Клеймваме. О, били сме! 3 на 2. Супер. Продължаваме с страхотните изяви. Да видим сега. 12 изстрела. 25% акуръси. Добре, те имат повече акуръси, което значи, че са по-точни. Имаме един жълт картон и те имат един жълт картон. Нещо от тук сме се сдавили. Но какво да се прави? Добре. На часовничество, какво се правише? Next бонус. Те идем. Сега. Добре, за мача с Левски не ми показва нищо, ама нещо не мога да започна. Незнайно защо. Би трябвало тук някъде да има за стартиране на матч, но... Я дайте да ми за пеналти с някой да сложим. Нека ни е капитана. Free kicks. За free kicks. Кой да сложа за free kicks? Нека той изпълнява всичко. Без корнерите. Нека корнерите ги изпълнява той. Така. Видим тук. Имаме трофеи, имаме някакви други статистики. Да и слефт. Може да си взема втори клуб, добре. Това е яко. Като цяло играта е яка, само единствено не мога да разбера. You're still running. Я да има това какво е. Това са тук някакви мачове. Това ми е personal schedule. Добре, дайте да го играем. А защо не мога да го играя? Това е много странно. Newspaper-а. Фикшерите. Да бе, ама... Искам брат да го играя. Но нещо не ми дава. Не знае но защо. Вече горе нямам към банката. Next game delayed. Никой не знае защо. Често казвам, отбора ми може би ще загуби, защото е доста по-ефтин. Поне така предполагам, пък не знам, ще видим. Дайте да направим... Оф, чакайте. Стадиум. И миска 18. Ива, за... Добре, нека го направим. Долу. Вдигахме много капацитета. Мога пак да го вдигна, но... По-добре да не го вдигаме. Добре, сега вече може ли да го играем, така че си оправих стадиона. Я да видим дали било от стадиона или не. Често казано не ми пука. Ами, както гледам, май не. Май не мога. Шанс е, добре, дайте да започнем още едно френди. Колкото повече мачове, толкова по-хубаво. Тренинг кемп, секрет тренинг, скаут, френдлис. Така, срещу кои не сме играли, дайте срещу Черно море, те са добър отбор. После мога да направи срещу Локо София или Локо Пловдив. Дуф, дигаме овералите. А така, няма лошо. Само на един играт вдигнахме овер. Браво. 3 на 1 сме били, мистер пеналти, леле, браво. Питана не изпусна до спа. Добре, все пак сме ги убили от игра. Е хубаво. Може да не сме ги, но сме спечелили. Така, да направим още един матч. Или още два направо. Локомотив Пловдив. Да видим как се справим срещу Окто. Клеймваме. И отново победа с 3 на 0. Един жълт картон. 7 фала, мале, ние направо сме ги унищожили. Така. Видим. Опа. Грешка. Френдлис. И...
Добре. Лок София ги няма. Нека тогава се Чуберо и Стара Загора. Видим последен матч за този епизод, пичове. Някой няма ли да вдигне? Не. По-много малко вдигаме. Трябва ни по-сериозно напълнен. Добре. С тях завършваме 0 на 0. Странно, спечелихме толкова силни и трудни матчове. Но накрая пък завършихме 0 на 0 с Стара Загора. Добре. Притежавали сме повече топката. По-малко фалове. Мале, не сме уцелили вратата. Сериозно. Вау. Повистава, бе. Тя пичове нещо не са сериозни. Так няма да оцелят нито веднъж вратата, бе. Мале. Това пичове излагация. Добре, какво разправи хора? До тук ще приключваме с този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричак с мен. Ще си ми се чао, чао.